Така, надявам се да ме чуваш добре. Това ти е Reality Capture-а. Ще използвам някаква група от снимки. Директно е drag and drop-ам от браузъра тука. Ето тук имаш няколко варианта. Align Images, Calculate Model с стрелкичка надолу и Texturize. Обаче има един бутон, нали това, ако искаш къстъм да си гледаш. Тук има и този старт бутон, ще ги изпълня тия всичките едно след друго. Затова сега ще го пусна. То започва да смята. Ще паузирам видеото и като се сметне ще ти го покажа, въпреки че като гледам може и да го сметне доста бързо. За една минута, ама не, ще го паузирам и ще го анпаузна след малко. Така, ето, почти го сметна, сметна му и текстурата. Така, виждаш го този обект, вече го сметна, това му отне точно 2 минути и малко от тези снимки, които съм добавил. Не знам колко са тия снимки, сега ще погледна. Това са 18 снимки в случая. Винаги ти го вгражда в е такъв обект обаче. Единият вариант е да ги едитнеш тук тези неща, сега ще ти покажа набързо как, но при това само ще ти покажа експорта. Другия вариант е в ZBrush. Ето тук ти е експорта, цъкаш, то те пита какво искаш и каквото си използваш, седи тук в червено. Ако му кажеш искам OBJ, питате къде да го сейвнеш, пишеш нещо си, даваш сейв, обаче ето тук ще ти иска вече да си го платиш. В случая, понеже аз съм си го добавил и то знае, че това нещо съм го смятал и директно ми го чекна и не ми каза нищо. Но ето това нещо, тук по принцип преди малко ще да ти излезе, трябва от самия сайт да си добавиш там едни токени и тук да си го пишеш всеки път, като искаш да експортваш. Даваш му ОК и той го експортва. Това е единия вариант. И да си го отвориш бърз и да си го едитваш. Второто нещо, което е, ти в момента виждаш сметнатия модел. Мисля, че беше в Tools, че всеки път го бъркам. Значи обикновено може да имаш е това нещо в View Enable-нато. Това са всички снимки откъде гледат. Колко са им големи там размерите да си гледаш, грида да си покажеш и така нататък. Мен ме дразна, ти ги махам. Имаш, само да видя кое беше Tools, View, всеки път го търса. Alignment, Workflow, не. Ето го, в ATA Tools. Защо го промених? Това е отскоро интерфейс, е такъв. Странен е. Значи, като цъкнеш на ласото, примерно на конкретно на това, с Ctrl добавяш, с минус, с Shift-а мисля, че беше или Alt-а вадиш, и ако примерно кажеш, че това нещо не го искаш, или примерно цялата тази задна страна не я искаш, и му кажеш Filter Selection, ще ти го пресметне, ще ти не смисъл бързо го пресмята, той си знае информацията, просто ще изтрие нещата, които си селектирал и вече няма да има такова. Можеш да си ги едитваш тука, и само си режеш колкото си пожелаеш. Примерно е това, не го искаш. Filter Selection, то е изчислява набързо. И го такова. О, си го подготвиш от тук, ако искаш. Другия вариант е в ZBrush, на мен там ми е по-удобно, защото мога махам всякакви е такива неща с аутогрупи и такива неща. Ако там не ти е ясно нещо, там ще ти направя един бърз курс. F го центрира. Ако случайно нещо не е центрирано, това е огромно. Това е едното, което исках да ти покажа и тук ако имаш разни close holes и така нататък, мога да ги ползваш, обаче аз не ги ползвам. Честно ти казвам, повечето пъти не ги ползвам тия неща. Най-много е това да си едитна, ако е много сложен обекта. Имаш разни там селекции на големи, на малки неща. Че да видя само как беше. Е тук ти се вадат едни неща. Да селектираш конкретни триъгълници, големи, малки, но чат пат и селектира и пълнежите. Повечето опции, значи тук като погледнеш на много от инструментите, не само тук, ми е тук могат да излезат много опции за текстурирането, какви да са ти текстурите, какво, що, как и така. Но аз много не ги ползвам, защото дефолтният резултат е брутален и без това и не ми трябва особено много. Та, това е в общи линии. Чао от мене и до когато.